Ало, Муци, какво става? Бива. Как ми накопана вчера? Направо се размазахме. Още ме цепи главата. За изпита утре не се ли притесняваш? Като гледам, го поля още преди да си го взел. Споко бе, нали ти казах, всичко е уредено, считай го за взет. Гледай колко е яко, виж. Как бе, нали ти казах, че всичко е уредено?